продължение на години родители събират пари и купуват различно обзавеждане за 69-то ОДЗ в столицата. Нито една от закупените вещи обаче не е записана в регистъра за публичните дарения на Столична община от страна на директорката. Вие сте изчастен случай, аз съм Мая Димитрова. В началото на всяка учебна година родителите на деца от 4-та Б група организират родителска среща. Възпитателките и госпожите респективно казват от какво има нужда и ние, разбира се, гласуваме сума и ги събираме. Най-фрапиращото, което не издразни, беше компютъра. Прави се ремонт на счупена брава с обяснението, че не е имало пари и затова трябва да се погрижи групата. Това е всяка година. Аз питам и къде толкова неща сме купили по тетрадка, къде са. Носим разни мартинички, лампички, великденски украси и като дойде момента пак да влязат в употреба, те са малко. За последните 3 години са събрани над 4000 лева. Нередно е да се пресират родителите да купуват гардероби за събличане в две от групите, или чаршафи, или покривки, или такива работи. И естествено ти като не реагираш и не се съгласиш с директора, не се сещате какво следва. Щупва се от тоалетната нещо. Обръщам се към домакинката, казвам: Валя, така и така стана. Не искайте си от родителите. Всичко закупено е описано от касиера на групата. Килими за 250 лева, декорации за 300, корнизи за 100, шкафове, компютър, DVD. Нито едно от тези дарения не е обявено от директора Иванка Милева в публичния регистър на общината. Това е задължително да стане до 3 дни от получаване на дарението. Директорът отказа да се срещне с нас и да даде някакво обяснение. Ударени са всички, които са станали срещу директори, една от тези. А тези, които не издържаха, те си отидоха. През групата ни се смениха, може би повече от 20 учителки. Някои от учителките са си тръгвали доброволно, тъй като не са успявали да се справят или да издържат на психическия тормоз, който е налаган в градината, защото привидно директорката има добър, благ вид и тон, но при отделни срещи с нея, родители срещи с нея, се е държала много грубо, арогантно. Обяснявала е, че няма смисъл да ни дава обяснение за това, което се случва. Тя ръководи градината и това е нейна преценка. Отделно обвинява децата, че в случаите, в които госпожи напускат, те са били виновни. Лично от нашата група имаме няколко молби подадени с различни оплаквания. Каква е реакцията на общината след сигналите на родителите? При нас от родителите аз лично не съм получавала сигнали. Аз за текучество специално не мога да отговоря в момента, защото не сме информирани за това. Аз знам за текучество, но не чак до такова високо ниво, както вие го обявихте току-що за 15 учители. Това нещо, което в момента коментираме сега пред камера, аз получих по мейла специално за предаването и това нещо го виждаме за първи път. Ако тези факти са били предоставени преди това, както ви казах... миналата година са подали сигнал. Къде е подаден сигнал? В Рио. Някъде. Свързахме се с регионалния инспекторат. Още миналата година са препратили сигнала до госпожа Минчева. Там ясно са описани оплакванията на родителите. Защо тогава даренията не са обявени? Защо липсва контрол? Те могат да бъдат декларирани тогава, когато директорката знае за това. Тоест тя не е била наясно с нито едно от тези дарения. Тя не е била наясно, че тези дарения са постъпили. Това не е вярно. Тетрадката с фактурите на няколко места фигурира подписа на директорката, тъй като периодично я е проверявала. От разговора на директорката разбрах, че тя е разбрала след като тези дарения вече са постъпили в детската градина. Но те не са обявени, въпреки това. В момента не са обявени, защото аз, както ви казах преди малко, трябва да има комисия, която да приема тези дарения. На директора е дадена такава препоръка. Тези вещи пристигат в продължение на години. 2011, 2012, 2013 година. Да, така е.
но самия директор не е знаел за това. Тоест 3 години тя не е забелязала, че има два нови килима. Аз пак не бих се ангажирала, защото... Или нови пердета, или нови карнизи. Това аз няма как да го докажа. Тези неща, които в момента вие сте ги изложили, да, това са действително постъпили дарения. При проведен разговор с директора тя не отрече това, но те не са заведени в регистъра, защото тя сега предстои да направи такава комисия, това са която с 3 годишна давност тези предмети. Да, добре. И как не е забелязала? Ами аз пак ви моля, значи не мога аз да бъда посредник между директора и между вас, нали? Все още проверка на даренията в детското заведение не е започнала. Според родители от няколко дни, директорката е стартирала подписка срещу учителите, подали сигнал срещу нея.